Ключови люде, дали сте готови за нея? Ти пък не може да ме спреш да я поканим в студиото. Дами и господа, Дивна! Дойде при нас. Не мога на ти да ти говоря. Много ти благодаря. Готов ли си за мен? Да. Никакъв проблем. Мислях нещо време да ти отговарям, но жестока глупо ще кажа. Това, готов ли си за мен, за конкретен батко ли е насочено? Не. Не конкретно за никой, може би за публиката. Една година след като извадихме ти не можеш да ме спреш, дали са готови за мен вече по-пораснала? Ама е в мъжкирок, това питам дали не е към някой батко. Не, готова ли си? Не. За мен. Добре. Ти ли си да българския Джастин Бибър? Четохме, че има такива аналогии просто. Ако наистина хората ме сравняват с Джастин Бибър, аз би била полоскана, защото за мен той е един професионалист. На такава възраст толкова много е постигнал и наистина е и той, модел за подражение на всички млади хора. И той е хубаво момиче като теб. Стига да е. Така е. А пускате ли те дискотеки, ако си без Миро? Не. Не ме пускат. Даже точно това Криско доста често ми звъни. Ей, днес бяхме ели си къде, с нощи пуснаха ти парчето, беше много яко, ма ти нямаш 18, не можеш да го чуеш. Нещастник. Да. Добре, участвала ли си в Катулъловете? Да, участвала съм. Бях много, много малка. Аз не си спомням дори. Участвах с едно момченце от Русе. Бяхме дует. Пяхме Тази вечер аз съм хубава. Шепси я сама. Да. На приятелите ти, които слушат поп-фолк, какво им казваш? И въобще имаш такива приятели? Имам, да. Това... Трябва да имат какво разделение, първо да те питам според теб. Защото ти си началаш изпълнител все пак. Това е въпрос на личен избор. Аз не мога да кажа на никого да слуша такава и такава музика. Всеки си избира какво иска да слуша. А и в момента, не само в момента, по принцип в България слушането на поп-фолк е масово. Така че, но напоследък има много голяма вълна на нови български поп-парчета и започва малко по малко да очумява тази натрапчива вълна на поп-фолка, за която аз много се радвам. Да, дразни ли ти това, тази натрапчива вълна? Дразня се единствено, че младите хора на моята възраст слушат основно поп-фолк, което не е. И може би нямат алтернатива, дете казваш. Ти да имам сега, вие трябва да промените това нещо. Пожелавам ти го. Имитираш много успешно Бионсе. Не. Някога мислила ли си да си продължим линията прекрасна просто? Някога мислила ли си да имитираш Преслава, примерно? Или Андрея, или която и да е с едно име дама? Не. Не съм си мислила никога, макар че доста от поп-фолк дамите са страшно модерни. В момента аз точно това си мисля, че изпълнява такава музика, без да слушам какво пеят и каква е музиката им, аз мога да си помисля, че ето това е една модерна, световно известна изпълнителка. Точно визията им, прическите им, стайлинга им е абсолютно на ниво. Тя е Бионсе с една буква, с една дума името де, но можеш ли да запееш малко нещо от нейно? На Бионсе? Да. Ако имаш настроение с теб. За нея винаги имам настроение. Това за мен е най-най-най високата точка на изпълнител. Добре, ще ви спея.
Remember those flowers that peeled? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really... Много благодаря. Я благодаря. Миро, напоследък дава интервюто и обяснява, че му е време да се жени. Ти мислила си кога ще се омъжваш? Когато му дойде времето. Аз си мисля, че за всяко едно нещо си той има... Той не е на власт вече. Аз... Не, добре, окей. Ще кажа в друга теория, тематика. И прекъснах те, извиняй. За всяко едно нещо си има време. Аз особено сега не мисля изобщо, че бързо много съм малка за такива неща. Но надявам се един ден, когато намеря човека, това да се случи. Не, защото има някои, примерно, родни, които на твоята връзка вече имат по 2-3 деца. Затова така те питах, но не си мислила, добре. След 10 години как би звучало не можеш да ме спреш? Как би звучало... Къде избяга? Да. Ами, не знам, на мен лично би ми звучало доста по-детски. И то по чистия начин, по детски, защото наистина това си говорихме и с Криско, с Миро, че тези парчета в момента, които правя, след време ще си ги пускам и ще се кефя и ще се смея, нали, как в началото съм тръгнала с един си какви неща и как съм се развила и до какво съм стигнала. Дай Боже да го направиш естествено. А домашните написали си? Да. Добре. Да, винаги. До къде сте в момента по литература? Литература? Илиада. Илиада? Илиада, да. А, още се изучава. Да, даже ще имаме Омире, класна Омире! На мен. Какво мислиш за Омир? Омир. Ти каза Илиада. Да. Ми, честно казано, не го разбирам особено много. Честно казано, аз също, когато се налагаше да учим това нещо, отвратително скучна история, но не знам, че е задължително. Вашите дават ли ти да седиш толкова късно? Ти каза нещо преди малко, че не. Не излизам, не ходя по дискотеки, малко съм още. Нищо, че... Ево на вашите. Да. Нищо, че хората на моята възраст доста между другото излизат в момента, но... Има си време за всичко. Аз те първа ще почвам да ходя по дискотеки и да живея и така. Те първа ще имаш и участие толкова много. Да, така че... А то пък те първа идва и края на света, между другото. Да. Днес си е такава дата според теб, дали след това предаваш до края на света? Не говоря точно заради предаването пак от тъпо. Говоря, че е 21 декември. Надявам се. Помислиш на тая... Не, аз не вярвам в това. Аз смятам, че може би след това ще се променят по някакъв начин нещата. Не знам точно как да се надяваме, че ще е в по-добра светлина, но... И Илиада ще отпадна от учебните програми. Който е любимия от One Direction? One Direction? One Direction, yes. Чакай само дали ще може да ги видим на снимка. Може би след малко. One Direction, ами честно казвам, аз не съм от тези върлите фенки на One Direction. Кефи се на парчетата им, но нищо истерично. Кой ми е любимия? Ами може би Зейн. Зейн и на мен, между другото. Как пък не може да му видим снимката? Най-ми е мъжествен ми е. Другите са ми малко по... Не харесваш от никъде? Не, те всичките са готини. Ето го, да. Ето ги, да. Тазейн. Този Хари, най-добрата ми приятелка, влюбена е страшно много в него. А, кой е? Хари е с къдравата косичка. Който прилича на детенце. Едно време имаше един сериал Синьо лято, той прилича на Панчо. Малко. Между другото. Как да е? По-над мен нали си, откакто те дадат по телевизора? И не само по телевизора. Ефа, аз не мога да го кажа. Мога да го кажат хората около мен, но... Промени ли се нещо от тогава? Много неща се промениха със сигурност. Вече нямам време за нищо почти, но... Защото трябва да ходиш в предаване като тези подобни. Не, много неща се промениха, пораснах много. Вече приемам музиката много по-насериозно, не... хобито, което, нали, преди само си пех вкъщи и ходех по конкурси, но имам много прекрасно семейство, което ми помага да остана здраво стъпла на земята и се надявам да не фръкна, защото... Успяш ли да изкажеш пари в момента от това? С това, по-скоро. Аз нито съм на възрастта, която мога да печеля пари, нито в момента това не ми е цел. Аз в момента не ми е професия да бъда певица, а просто изпълвам своята мечта. Окей, продължаваме с Дивни и с нейните мечти след рекламата в 3 часа. Дами и господа, вечерта, в която
Би трябвало да свърши света. Ние сме с Какави Дивна и продължаваме този искрен и личен разговор. Какво ти пишат момчетата във Фейсбук? Какво ми пишат момчетата? И момичетата. Да. Но момчетата са ми по-важни. И момчетата. Много си яка, дай ми приятелство или нещо от този сорт. Аре да излезем, нам какво, нам си що. Оферти има. Има оферти, да. Браво. И ти излизаш с тях? Не. Какво мислиш за запознанствата онлайн? Определено много са относителни нещата, защото както... Не всички са високи с сини очи и фрич на Зейн, нали? И не всички са колкото мен, нали? Но... Определено. Определено, но със сигурност има доста голяма опасност в тези запознанства в социалните мрежи, но от друга страна пък съм чувала за хора, които благодарение, примерно на Фейсбук, се женят и са щастливи заедно. Което е хубаво. Никой не ги е виждал тия хора, денеш го съществува има. Един фундаментален въпрос, кога искаш да станеш като пораснеш голяма? Искам да стана президент. Това път му би... На какво? Че ми се обърна ми... На какво? На Република България. Пожелавам ти го от цялото си сърце. Ева. Не мисля, че се случи, но хубаво е да се мечтае. Ти си го мечтаеш. Сегашният президент, какво мислиш за него? Ми той е много готин, със сигурност. Знаеш как се казва? Да, красен племенец! Да. Маколи Кълкин и Бритни Спирс също бяха деца звезди, сега се затънали в наркотици. Ти какво мислиш за справянето в невръстна възраст със славата? И надявам се да не се получи така и при мен, но мисля, че те не са имали близки, които да ги подкрепят така както аз имам. Примерно Маколи Кълкин с баща му не са си говорили от много сумачи и време. В момента има такава вълна от тийн идоли, като Селена Гомес, Джастин Бибър и така нататък, които за сега много успешно се задържат на повърхността и не са се свлякли надолу към наркотици и такива неща. Надявам се и аз и при мен да се случат така нещата. Да, но дядо Коледа, отношение към него щях да кажа. Дядо Коледа? Исках да кажа какво си поръча за Коледа от дядо Коледа. Какво си поръчах за Коледа? За сега нищо, но може би най-вече искам... Да, просто не ми става време да напиша писмо. Обърках пожелания с поръчка, но как и да е. Меркантилна гад, Митанка. Но може би най-вече да сме здрави аз и семейството ми, всичките ми близки, да сме заедно. Да. Да има световен мир, колкото и клиширано да звучи. Но ти благодаря, аз ти пожелавам да станеш президент следващия път, като ти има гости. Дами господа, Дивна! Мерси много, Мериш. Много да си здраво. Това е, приятели! Ако края на света не настъпи тази вечер, може да ни гледате от 22 часа и в понеделник. По ТВ7, разбира се.